Защо пророкът Мухамед, мир нему, емигрира от Мека в Медина? Някога чудили ли сте се защо едно от най-влиятелните пътешествия в историята е започнало тихо в тъмнината на нощта? Миграцията на пророка Мухамед, мир нему, от Мека в Медина, не е била просто преместване от един град в друг, а момент, който е променил съдбата на една нация в продължение на години в Мека. Пророкът, мир нему, е споделил просто едно силно послание, че има само един Бог и всички хора са равни в неговите очи. Но много водачи на племето Курейш се чувствали застрашени от този призив за справедливост и вяра. Те отговорили с обиди, икономически бойкоти и грубо отношение към онези, които вярвали. С нарастването на натиска пророкът, мир нему, е насочил поглед на север към място, наречено Ясриб. Този град бил различен. Хората му били чували за неговата честност и характер и му изпратили покана, предлагайки му безопасност и възможността да изгради общност, основана на вяра и взаимно уважение. Една нощ, когато корейшите планирали да сложат край на живота му, пророкът, мир нему, е взел решение да си тръгне. Неговия братовчет Али ибн Аби Талиб, Аллах да е доволен от него, легнал в леглото му, за да го защити. В тишината пророкът, мир нему, се измъкнал с най-близкия си спътник, Абу Бекър, Аллах да е доволен от него. Те се скрили в пещера, наречена Сао отвън, която изглеждала празна. Паяжена и птиче гнездо покривали входа и, дори когато враговете им стояли само на крачки разстояние, Аллах ги защитил. След 3 дни те продължили пътуването си през обширната пустиня. Това бил път, изпълнен с трудности, палеща жега, жажда и постоянен риск да бъдат открити, но всяка стъпка била водена от вяра. Когато стигнали до Ясриб, тълпи се наредили по пътищата, за да ги посрещнат. Деца пеели стихове, които все още отекват днес. Пълната луна изгряла над нас. Този град, който станал Медина, бил повече от убежище. Той бил родното място на общество, изградено върху състрадание, истина и единство. От тук посланието на исляма се разпространило далеч отвъд Арабия, достигайки до сърцата на континенти и векове. Хиджрата ни учи, че понякога, стъпвайки в неизвестно, е как да откриваме истинската си цел. Това показва, че вярата не е само вяра в сърцето, но и смелост в действие. Ако някога сте се чувствали заобиколени от предизвикателства или не сте сигурни къде да продължите, спомнете си тази история. Пътят може да е скрит, но този, който ви води, е винаги наблизо. Вие какво бихте изоставили зад гърба си за нещо по-голямо?